Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Няма да имам гост днес, но това не означава, че няма да ви кажа интересни неща. Напротив, ще си говорим отново за красота, отново за грижата, домашната грижа, за кожата, за косата, за ноктите, за тялото, ако щете и за душата. Защото когато се грижим за кожата си, например, правим си една хубава домашна маска, ние си доставяме удоволствие. Аз лично изпитвам удоволствие и знам, че всички дами, защото много ми споделяте, много ми пишете, се чувствате по този начин. Много от вас ми казват, Дони, ти ме накара да обичам повече себе си, защото ме стимулираш да се грижа повече, да правя домашни маски, да правя лосиончета, да се събираме с приятелки, да си говорим за това. Не е ли чудесно? Това е моята задача, това е моята мисия, която аз съм приела. Да ви стимулирам, да ви подсказвам, да ви побутвам. Наистина да правите нещо повече за себе си. Защото вие сте най-важните и защото го заслужавате. И защото никой няма да дойде и да ни каже: аз поемам всичките ти ангажименти сега, ще се погрижа за всичко, ти се погрижи за себе си. Няма да се случи. Сами си го извоювайте, сами си определете и кажете: събота, например, е моя ден за разкрасяване домашно и аз елиминирам всички домашни, оставям ги да се справят децата, мъжа и приятелката, приятеля, няма значение кой. Имам си един час, който си е само мой, ще си направя една маска за косата или за лицето, или нещо друго приятно, нещо, което ви носи удоволствие. Може въобще да не правите маски, просто да си купите една готова от магазина, да се намажете с нея, да стоите и да гледате едно сериалче. Дори и това е достатъчно, за да се погрижите, да се почувствате по-добре. Днес обаче избрах да ви покажа една маска, която е много ефективна в борбата с петна и е много подходяща за дамите с по-тъмна кожа. Ако имате някъде проблеми по кожата, които се превръщат в петенца, това обикновено се случва след бременност. Много дами получават след бременност така, особено в зоната на челото, по буските, по брадичката и така разстояние на месеци си ги носят тези петна. Хубаво е да ги третирате по някакъв начин. Разбира се, винаги препоръчвам с нещо домашно. Затова днес избрах да ви покажа една домашна избелваща маска. Ефективна е. Опитайте и ще се убедите сами. За нея ще ви трябват пшенични трици, продават се навсякъде. Най-обикновени пшенични трици по аптеките предимно ще ги намерите. Кисело мляко и 2 аспирина. Това е всичко. Сега ще ви покажа колко лесно и бързо става масчицата. Когато работим с аспирин, показвала съм и други маски, винаги казвам, можете да го счукате, разбира се, ако имате подходящ приспособление вкъщи, с което счуквате разни неща, но не е задължително, защото ако му добавиме съвсем малко, ето сега ще му добавиме малко мляко, може дори и само малко водичка да сложим, той много бързо се разтваря, аспирина. Сега ще го видим колко бързо ще се случи това. Разтваряте аспирина, слагате достатъчно кисело мляко, ще видите рецептата, както винаги, накрая. Ето сега ще я забъркам. Кога можете да правите тази маска? Тази маска, и както и всички избелващи маски, можете да ги правите през 2-3 дни. Не бива да прекаляваме с тях. Ако някой сметне, че има, да речем, дама по-тъмна кожа и ако започне да си прави всеки ден една такава маска и изведнъж, видите ли, ще стане много бяла кожата. Не правете тази грешка. Бъдете винаги внимателни с маските. Не прекалявайте, както с всичко останало в живота. Не е добре да прекаляваме. Аз слагам ето така, вие ще си го премерите точно, защото можете да, вместо да помогнете на кожата, можете да я натоварите. Хубаво е да спазвате това, което казвам, защото аз съм достатъчно информирана и достатъчно тествам, за да може да ви давам нещата наистина на готово. И като говорим за това, че дадена маска се прави веднъж седмично, ня правете по-често. А когато ви кажа, тази маска може да я правите и през ден, говорим особено за хидратиращите маски, да, правете ги по-често.
Така че ето нашата избелваща маска. Това е консистенцията, така трябва да изглежда. Изключително приятна е. Коя маска е подходяща за мен? Много често също така получавам този въпрос. Как да разбера коя е подходящата за мен маска? Ще ви кажа следното. Давам ви примера. Как да разберем, когато отидем в един магазин, имаме нужда, поканени сме на едно хубаво събитие, имаме нужда да си купиме рокля. Как ще си харесаме рокля, как ще изберем коя е най-подходящата за нас? Разбира се, само и единствено, след като я облечем, я пробваме. Абсолютно същото се отнася и за маските. Няма как да знаете коя маска е подходяща за вас. Аз показвам толкова много, наистина десетки, и в един момент е нормално да ме питате, ама аз не мога да правя всичките маски. Повярвайте ми, аз също така не ги правя всички. Правя ги само единствено, за да тествам и да съм сигурна, когато ви ги показвам на вас, че няма да ви навредят в никакъв случай, нали? И разбира се, че действат, че работят. Всичко останало се зависи от вас. Слушайте инстинкта си, така както когато, аз ще ви дам пример със себе си, аз влизам в един магазин, в който има стотици рокли, но винаги окото ми се спира на 5-6, не повече, нали? Не ми харесват всичките. По същия начин е и с маските, по същия начин е и с храната, дори когато отидем в магазина, ние не харесваме всичко. Аз обичам да ям едно, другите обичат да ядат друго. По същия начин, тествайте, когато казвам маската е избелваща и вие имате нужда от избелване. Аз имам качени в моите канали поне няколко избелващи маски. Съответно и тук ви показвам коя от тях ще работи за вас. Ами, тествате ги, примерно избирате си две, тествате и двете и така ще разберете коя е вашата маска. Защото няма универсално средство, както няма универсален крем, както няма универсална храна, така няма и универсална маска за всеки. Така че, мили момичета, тествайте смело, бъдете постоянни в грижата и ще имате резултати. Сега вижте и съставките за днешната маска. Бъдете здрави, имайте прекрасен ден, останете с Healthy Weekend. Приготвяме маска за лице с пшенични трици. Необходимите продукти са: една супена лъжица пшенични трици, два аспирина, една супена лъжица кисело мляко,